Здравейте, приятели! И Павел Колев! Здравейте, приятели! Вие сте в нашето коментарно студио. Здравейте, приятели, и Павел Колев! И Павел Колев! Ние сме великолепната петорка и сме тук, за да коментираме вашите видеа, които би трябвало да изпращате на 5GAN.BG. Това до мен са Цуро! Павката! Вече видяхме. Крис! И Цака! Русев. И така, Русев. Имаме нова порция смях от вас. Порция от нас. Би трябвало да сте ни го изпратили. Човек, станал съм толкова дебел, че качух порция, веднага съм се захранил. Много ясно. На секундата, какво ще ядем? Може ли да започваме с видеята? Брат, това Моя брат не ме иска да ядел и Той обичайно много ме иска яко. максимално. Това законно ли беше? И си го беше направил къскеш и се насуваш супер. Да, беше много Много скеф. Дъвка файв. Много готин. Много яко, да. Браво, браво. Дайте му награда. Просто всички награди наведнъж. Най-добре беше. Тук този голям магазин с размерите на имение, той няма да ми стигне. Отива при саламите и потър. Тук ще ми е тя. Да, намерихме победител, аз Не, сериозно, най-добре беше сега. Много ме скеф. Чакайте, не пренебрегвайте това момче от предишния път. Също танцуваше брейк. А, да. Аз имам като Вярно. Но той е голям, не е интересно. Не, беше много готин. Теб не беше И по-добро. се биеше с една круша. Сега коментираме тези клипи. Оф, много ме откачаш, човек. Следващото видео. Истина. Коя е най-голямата изненада, която си получавал ми майка ти в леглото? Крис, виж! Ти ги учиш от тия работи. Не, това беше мултикерен аз. Аз не мога да повярвам. Но той е мотив. Какво Не, току-що България, се дами и случи? господа. Какво? Никаква награда. Никаква награда. Да, Спираме нета. Дисквалифицираме го това момиче. Искам този клип Без ще го такива рекламирам примери. супер много, за да го види майка му на това момиче е така. Ще го рекламирам зверски много. Ще има 100 000 гледани да го види майка му. Да му се скара, да спре И тя интернет. после каже майка ти на тебе. Да. После каже майка ти на тебе. Как ти е? Крис е бавен. Аз съм бавен. И так се засмя. Някакъв с шамката с... Що живеете заедно? За това се смея. Извода е, че радост е бавна, айде. Всичко аз съм виновен. Все още не мога да повярвам. Има ли? Всъщност, Следващото видео, моля. Това ли беше? Най-големи. Дъвка! Предизвикателство? Направи си прическата, която те променя напълно. ако си отбръсна главата. Како, готов ли съм? Момент. Вече си готов. Закрила на детето. Нещо. Супер отдатно момче. Мега отдатно. Аз между другото така правех с брат ми, докато беше малък. Даже веднъж... После защо е такъв момент? Да. Това му беше супер готино. Да, бе, супер. Много яко. Второ видео. Готин, да. Како? И е актьор, вкарва актьорски умения, такъв спинка, супер му е избавено. Ай, Цуро. Дъвка! Не, ама беше Предизвикателство. Окей беше, окей. Много яко. Браво, ево. Ще да разбирам коментарите под клиповете. Следващото видео. Отиди сам на парти. Сам. Снимам по Какво каза накрая? Сам съм. И после каза още нещо. Може ли още веднъж да чуем какво каза? Нямам приятел. Отиди сам на парти. Сам. Снимам кафенето. Снимам в кафенето. Нещо такова. В... Няма значение, важното е, че е сам! Оф, ами, тъжно. Не го изпълни предизвикателството. Не, защото не е отишъл на парти. В смисъл това, той вкъщи си снима. Може да е на партия, обаче да се е отделил в друга стая, за да изпълни предизвикателството, после се връща с дрона човек и те и това на партията. Той идеята е да си сам на парти. Кажи Той нещо си забавно, направи кажи нещо Той сам забавно. си е... Може той да е самото парти. Питаш грешния човек. Ain't no part like the five part. Ain't no part like the five part. Дайте му награда. Награда за Ицака. Дъвка. Следващото видео.
Кател, застани на място, на което не си била до сега. Готово, качих се върху хладилника. Това също... Аз майката Пин ще каже майката и Аз чакам супер много. Да каже Не майка. съм бил в майката. Ама този път... Това може да го казваме или трябва да спрем с това? свършила вече. Ами, на хладилника... Качил се на хладилника. Да, бе, се взе Тя нормално. между другото е снимала 2 клипа и двата ги е изпратила с надеждата, ако махнем първия, да не го излъчим, да има нещо, с Според което мен да изпачва участва. 10, но само 2 са одобрени. Хладилник. Нали? Сега ще се някакво... Майка ти е клипа. помогнал. Сега как да сляза и се обади някаква над пожарната. Идва да я взима. Майка. Аз се опитвам! Колеги! Няма да вземеш повече пари, спокойно. Папи, ако с тебе се качи, май ще пропадна ходилника. Да. Вие като видите хладилник, никой не се качите. Оф, ами следващото видео, свани някакво. Някакво, да. Аз вече като видя ходя. Его. Утре се облечи като любимата си знаменитост. Добре? Чувал ли какво? Сега ще изцак. О, играчко, какво става? Имаме си победител. Имаме победител, всички Браво, награди приятел. Не, отиват ти при победих него. живота, приятел. Аз победих живота. Поздравление. Той обича ма кефи супер много. Дърбе. И си ги прави скетчове всеки път. Страшно дете, страшно. Ева, браво. Браво, да. Пола на предизвикателството. Ще му сложим, Става ли си младска, че? Всичко не е хубаво. сложим името там в томбулата поне 100 пъти. О, да. Но не е нагласено. Супер готин дете. Не, супер. Супер як. Между другото, Следващото видео. Още ще се сбъдне едно желание, какво би било то? Да не бях раждана. Не го показвай майка. Ще се му убие майка. Между другото, бе, някаква супер голяма крайност между нея и момченце. Не, нямам думи. Това са точно двете противоположности, между другото. сега да са брат и сестра. Ти представяш си? Не мога Просто да един го обича, другия не. Това е сега да отида. Искам да оцените, че никто едно видео не ни е размило толкова. Колкото да е кринч тя, но... То не е кринч, то е забавно, обаче Да, тя бе. ще каже такова странно. След майка ти беше... Не. Искам. Бях раждан, я го след. Ама супер сериозно. Може ли пак, може ли пак? Още ще се сбъдне едно желание, какво би било то? Да не бях раждана. Ма е напълно сериозно. Но все едно това Но е не най-нормалното нещо, което всеки би си знаят. желал все едно. Да. Ще говорим така, нещо не се разбира на записа после. Да, един през друг. Чува се после. Това са, значи, този път клиповете са уникални. Нямаме слава. Браво на екипа, браво. Сирока, гледаш забавно. Следващото. Чакам тур да канеш забавно. Масите! Ти не правиш клипове. Ще Правим правиш други. DJ маскота и там. Там дето ходи Зайди, отзад. зайди! Следващото видео. Тук съм щел, съм красив. Мъквай бе! Ева, ти какво също? Печели си дъвка. Какво? Печелиш дъвка. Залежи всичко, което правиш в момента и започни да свириш на въображаема китара. Това е страхотно. Терей, Джуниор. Скъса струната. Но ме кефи как си види на въображаема китара и предизвикателно да свири на въображаема китара.
Пак. Ама това беше хубаво. И това все пак е по-добър монтаж от моите клипове. Готино, много. Нищо, поне си се бавя. Що лъжи се? Защото си тук до мен. Аз само за гърба ми лъжи, така ли? Печелиш дъвка. Браво. Еми, освен следващия, и готов. Да. Някаква Ти става. готов? Казвам ми беше да изпея нещо. Ага. Заради това избрах да е нещо интересно. Истина ли предизвикателство, избирам второто веднага, защото като пея усещам някаква наслада. Дъвчи ми си живеем, хай лайф, не кои да са, а само дъвки 5-5. Дайте ми дрона. Бре. Това аз се зарибих. Абе, това Бими ли беше? Кемър си беше избелил зъбите преди да снима клипа между другото. 300 Бими ли беше? Искам с него. Той Има днеска бъде понеделник! А той да не е рапър. Той да не е рапър. Не, просто аз все още забелязвам как си показва зъбите, така покажеш се бели. Просто се усмихва човек. Виждаш ли? Има хубави зъби. Аз нямам хубави зъби, папката няма хубави зъби. И аз се усмихня. Дай се усмихна двамата. Това са двете най-ужасни усмивки в YouTube. Благодаря и Аз имам се. хубави зъби. Благодаря и ти имаш много Смити хубави се. зъби. Благодаря. Да се усмихнем един до друг. Дай. Не приличаш ли на двойка? О, фамилна снимка. Не, защото в коментарите имаше загадка дали аз заребявам радост или павката, истината е, че е цака. Но според мен е Туро. Според мен е пингвина. Или оператор. Сигурно супер тайно загражда такъв. Не тук, не пред другите. Аз един епизод с една крачка. Много як предизвикателство днеска. Аре, замени тук, аре. Айде. Най-накрая, знах си, че така. Айде си ходим направо ги оставим двамата, закрият предаването. Окей, айде. Ами, Стига бе. Закрият предаването. Дай закривай, ай, закривай, аз не мога да... това беше всичко от нас, приятели. Оставиха ме, аз нямам приятели, както виждате. Оставате ми Това вие, беше така всичко че... от нас, приятели. Мърдете! Радост, давай, ти си. Изпращайте ми, защото както виждате аз нямам приятели, вие бъдете останали приятели. Изпращайте ми видеа на 5GUM.BG. Това е от нас, от мен, от... Чао.